Искате ли да видите какво сътворих с тези ръце? Ако ви е интересно, останете до края на видеото. Казвала съм и в други мои видеа, че обичам да работя с горни форми. В този случай ще използвам също горни форми. За всички от вас, които все още изпитвате трудност с изграждането, коя точно форма да подберете и как да направите правилната отливка без да има приливане, това съм аз, човекът, който може да ви помогне да го правите прецизно. Ще използвам в случая Smart Gel 05 на Dark и ето и перфектната отливка. Така трябва да изглежда след примахването на горната форма гелчето, което е направено прецизно. По този начин нямате никакво пиление, никакво наслояване и крайният резултат, който се получи на клиентката ми е този прекрасен нежен френски с абсолютно правилна архитектура. Така че обявявам още веднъж онлайн обучение при мен. За повече въпроси може да ми пишете налично. Свържете се с мен и ще ви кажа подробности за курса. Мисля, че всеки един от нас трябва да работи по този начин, така че действайте и вие.